Възноса, днес отиваме в парка. Така. И влезнах с лапката. Взем да се остава някъде. Оставих я и да преминем с фотката. Така. Тук просто обикаляме. Така. И там, ако виждате, е другият парк. Може и на него да отидем. Може да отидем и на него, но там има хора. Има две лодки. Бегнем се прави. Тук има колело и някаква стотинетка. Тук още две лодки. Не. И